You got splat on your face! Индустрията разчита на лепилата Loctite. Вие също можете да им се доверите. Вече устойчиво на миене в съдомиялна машина. Секундни лепила Loctite. Върхова технология за теб. Скъпи майки, купете продукти на Procter & Gamble за минимум 10 лева. Изпратете СМС на 1273 с текст Олимпийски игри и датата и часа от касовата бележка. И имате възможност да спечелите едно от 100 места в спортния лагер на Procter & Gamble за вашето дете. Здравейте! Кажи, младеж, как се справяте с киселините в стомаха? Гастроцит. Истинско решение при проблеми с стомаха. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Съдържа омепразол. За възрастни деца над 15 години. Преди употреба прочетете листовката. Кофиленд 2 е тук. Вече можеш да печелиш всяка седмица. Купи минимум 10 стика Nescafe 3 в 1. Въведи код, дата, час от касовите бележки и броя на стиковете на Nescafe BG. Забавлявай се в Кофиленд 2 и всяка седмица можеш да спечелиш смартфон Samsung Galaxy Note, фотоапарат Olympus, машина Nescafe Dolce Gusto или много други неочаквано добри награди. Nescafe 3 в 1. Ти си неочаквано добра комбинация. Това е Супер Боб. Най-добрата оферта от Боб за тези, които искат да говорят супер изгодно. 1000 минути и 500 смс-а към всички мрежи в страната за 14,90 на месец. Остава само един ден. Говори супер изгодно с Супер Боб. Ти се радваш. Аз също. Ти заспиваш. Аз не. Аз съм сърцето ти. Сърцето никога не почива и идва време да се погрижим за него. За първи път Ацетизал Кардио предлага концентрация от 75 мг. Таблетки, щадящи стомаха при продължителна употреба. Ацетизал Кардио. За здраво сърце. Грижа за сърцето само за 7 стотинки на ден. Лекарствен продукт без лекарско предписание съдържа ацетилсалицилова киселина за възрастни преди употреба. Прочетете листовката. Англичаните казват, не можеш и да имаш тортата, и да я изядеш. А ние казваме, и вълкът сит, и ахдето цяло. Спестявате изгодно, разполагате свободно и лихва получавате редовно с новата сметка Мега Плюс от Пощенска банка. Голата истина. Флорина. 100% сок. Без добавена захар. Без консерванти. Запази свежестта във всяка ситуация с серия Спорт от Nivea for Men, защото успехът е отборно постижение. Nivea. Това искат мъжете. Храната оставя следи по вашите зъби след всяко хранене. Orbit Professional. Сега с нова микрогранулирана формула. Почиства зъбите по начин, който можете да почувствате. Яш и дъвчи. Orbit. Вашите идеи порастват лесно с Практикер. Вземете сега електрически тример с мощност 250 вата само за 18,99. Триместна полиестерна палатка за 27,99 и вентилатор с диаметър 40 см на супер цена 15,99. Повече идеи за лятото в нашите магазини. Ех, любов. Престани да издевателстваш над мен. Най-прекрасното чувство на света. Не мило и ти си мърдо, а аз те обичам. Винаги е приятно да го споделяш с някого, който наистина те обича и разбира. Ти си просто, виж, супер ме изнервяш. Разкари го, хубаво го разкари. Не отскач. Моля, ти искам до Венеция. И до Париж отидем. По-романтично е. Стига става Венеция. Един до Венеция. Един круасан. Да. Тя и той. Всеки делник от 16 от 22 часа. От 29 юни само по BTV Comedy. Имате ли скъпи вещи у дома? Да, и? Искате ли децата ви да отраснат нормални? Дори да повториш годината. За къде бързаш? Тогава внимавайте кого пускате вкъщи. Искате повишение? Алелуя! Много ми е приятно. Цунг-цунг. Гуш-гуш. Цунг-цунг. Гуш-гуш. Гувернантката. Всеки делник от 15 от 23 часа само по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление.